мисли, които тихо спират успеха на много жени. Много жени имат талант, идеи и желание да се развиват, но има няколко мисли, които тихо ги спират. Те звучат логично, но всъщност блокират успеха. Мисъл номер 1. Не съм достатъчно добра. Това е една от най-честите мисли. Жената има идея, иска да започне нещо ново, но веднага се появява гласът. Има хора, които го правят по-добре от мен. Истината е, че никой не започва като експерт. Увереността идва след действието, не преди него. Мисъл номер 2. Какво ще кажат хората? Тази мисъл спира много мечти. Жената мисли дали ще ме разберат, дали ще ме критикуват, дали няма да изглеждам глупаво. Но когато живеем според мнението на другите, постепенно губим собствената си посока. Мисъл номер 3. Не съм готова. Тази мисъл изглежда разумна. Често си казваме, трябва още да науча, трябва още да се подготвя, ще започна по-късно. Но перфектният момент почти никога не идва. Повечето хора започват несигурни. Мисъл номер 4. Ами ако се проваля? Страхът от провал кара много хора да не действат, но провалът не означава край. Той често е част от пътя към успеха. Много успешни хора имат десетки неуспешни опити преди да постигнат резултат. Мисъл номер 5. Моята мечта не е толкова важна. Това се случва много при жените. Те поставят децата, семейството, работата, всички останали на първо място и постепенно забравят собствените си мечти. Но когато една жена се развива и следва мечтите си, тя става по-силна и по-вдъхновяваща и за хората около нея. Понякога най-голямата пречка не е външна, тя е в мислите, които повтаряме на себе си. Ако искате да работите по темата за увереността и целите, това е нещо, което правя и в моите сесии. Коя от тези мисли сте казвали най-често на себе си, ще се радвам да видя в коментар. Благодаря!